фотоизложба Стара Загора, градът на промените, краси регионална библиотека Захари Княжески от днес. Авторът Ивелина Георгиева представя 28 фотографии от събития и места в Стара Загора с обществена значимост, публикувани в социалната мрежа Facebook. Събраните снимки с най-много гледания и предпочитания, а посланието на изложбата е: доброто трябва да се вижда с просто око и да се чувства със сърцето. Фотосите са 28. Целта на изложбата е да излезнем от Фейсбук, хората да видят снимките на живо. 28 са фотосите. Така. Доброто трябва да се вижда с просто око и да се чувства със сърцето. Това е важното, което трябва да се отрази и да се види и да се чуе от хората. А сега да покажем тук на първата част в началото. Виждаме кмета Живко Тодоров, който държи свещичка. От какво събитие е тази снимка? Това е много хубав момент. Това е стъпването му в длъжност на втория му мандат. За нас е много важен момент, както и за хората. Все пак този човек направи толкова неща за града и продължава да прави. Тук също знамената 3 март, също по негова идея. Лица, публични места и събития от социална, икономическа, духовна сфера и спорт са част от фотосите. Те са направени с желание и с амбиция да се популяризира града, който се преобрази през последните години, допълва авторката. Виждаме едно познато момиче. Да, това е Мария Звездева, която спаси тролейбусен шофьор. Това нещо също трябва да се покаже и да се видя от хората. Момичетата, които танцуват на Златна липа, новия парк, децата от детската градина. Виждаме и най-дългото знаме, което е... Виждаме другото знаме, да. Момент отчестването на празника 3 март, може? 3 март, да, да, точно така. Новата църква... Най-много гледания е имала снимката с фонтана в новия парк на Стара Загора, обяснява Георги Георгиев, администратор на Фейсбук страници за Стара Загора. Най-важното послание според мен е да забележат и да утвърдят представата си, че тези кадри са един вид фотодокументален разказ за развитието на града през последните няколко години. Тяхната ценност е толкова, колкото и тези черно-бели фотоси, които имаме останали в старите албуми. Ивелина е председател на Български младежки клуб и нейната мисия е да популяризира младежките мечти и идеи за един по-красив и по-уреден град. Изложбата остава в библиотеката до 30 май.